Възраждане на Елин Пари се създаде преди почти 2 години в това читалище, което беше учредителното събрание. И вече 2 години работим особено на нашата територия. Доста неща подирахме в общината, за доста неща дадахме гласност и продължаваме да го правим. Сега се надявам, че успеем да сменим сегашното управление, защото знаем, т.е. си виждаме, че също това, което се чува в момента, на нас не ни харесва. Мотива, под който тръгваме на тази кампания, тръгнахме от самото начало, това е кауза. Каузата е да превърнем община Елин Пелин в най-доброто място да живеем в България. Аз съм убеден, че това ще се случи. Убеден съм, защото имаме всички тези предпоставки това да стане. Близко сме до столицата, на двете магистрали, имаме уникална община и територия, и полета, и планини. И най-вече хората. Специален гост днес тук е господин Александър Арангелов, който е депутат за София. Той пък е човек, който през цялото време ни подкрепя в Народното събрание и ни помага във всички така дейности, и сигнали, които входираме в Народното събрание, тъй като все пак е народен представител от София област и един от малцината, които наистина се грижат за областта и обикалят. Даже и днес така, той се извинява и предварително. Аз сега ще го извиня. След малко трябва да тръгва, тъй като и другите общини в момента има също събрание. И обикаля и той навсякъде. Говорейки за отбора и за екипа, последно време направи впечатление, че много от кандидатите за кмет говорят, че всички застават за тях, това са техните екипи, т.е. всичко се събира в една личност. За Възраждане искаме да сменим тази риторика. Аз съм издигнат от нашата организация за кандидат за кмет на общината, но съм пръв сред равни. И без хората до мен, зад мен и пред мен съм нищо. Затова искам да ги представя един по един, за да мога да видите, че Възраждане Елин Пелин наистина е една много сериозна организация, която сериозно настъпва и настъпва с така една сила, която до сега не е виждана. Освен в национален мащаб, знаете, там сега сме трета политическа сила, сега на тези местни избори ще станем втора, а на парламентарните след няколко месеца ще станем първа. Но нашата задача е да променим начина на работа на общинските съвети и на кметите. Защото съм убеден, че ако питам от вас колко общински съветници познавате, надали са не повече от 2-3 до 4 имена. За последните 4 години аз не съм чул едно, освен там един-двама човека, да се изкажат пред обществото за даден проблем. А пък да се срещнете с тях, това е мисия невъзможно. Вие имам личен ангажимент всички общински съветници, които влезнат в общински съвет в Елин Пелин и всички наши кметове, цялата община да знаят кои са те. Лично такова да разлепвам плакатите им по населените места, за да знаете, че това са вашите хора. Когато има проблем, ще се обръщате към тях, за да могат те да ви помагат да го решите. Защото имаме много проблеми, които трябва да се решат, но някакси там опитват се да седат много на високо хората, което малко лично мен ме дразни на времето. Ще започна с Станислав Донев, който е секретар на нашата организация. Станислав 32 годишен инженер с ръководи един голям екип инженери в тази голямата информационна компания, семейен, с дете. Той е нашия кандидат за кмет на гара Елин Пелин. Антон Недялков. За Антон много да говоря, но той
е човек, който ме научи да бия хубави куршета. Сега политически да го научите. Така, с Антон той работим от много време заедно, сме приятели и много силен, много бързен човек, нали, освен на бойните изкуства, много принципен. Той е на трето място в листата и смятам, че ще оправдава доверието на всички. На четвърто място е Анелия Василева, който е писател. Тази прекрасна дама е майка на три деца, занимава се с собствен бизнес и изключително активен човек. Аз много се радвам, че тя е част от нашата листа, от нашия отбор. Георги Колев. Георги Колев също инженер по хидростатика. Той е един от хората, с който пък разработихме програмата за събиране на боклук в нашата община, защото знаете, че това е един от най-големите проблеми в последните години. Боклука, липсата на адекватни мерки последните не 8, може би 16 години в нашата община допринесха до там да имаме новото сметище с Горна Малина и то в момента е да с някакъв огромен смисъл капацитет, т.е. надхвърлен капацитет, над 60 000 тона, колкото знам. И тук мога да подведа в точната цифра. Истината е, че имаме нужда от различен начин на събиране на боклук. Идеята ми там е да спрем да плащаме като данъкоплатци, да плащаме за данък смет. И това е напълно възможно. Ако направим една система, в която плащаш само толкова, колкото изхвърляш, разделно събраният боклук, съвсем спокойно той се превръща в стока и общината ще печели от това. А пък ние гражданите няма да плащаме, че се спърляме разделно боклуците. Програмата е много интересна и Георги публикува наскоро и в нашите фейсбук групи в един пари. Каква е целта? Това не е нещо, което ние сме си измислили тук на местно ниво. Това е нещо, което се прилага в Европа. Има го в Германия, има го в един от кантоните на Швейцария и в една община на Франция. Така че това е предвидено, тези програми са предвидени точно за такива населени места, като един период до 50-60 хиляди човека работят много добре. Накрая общината, в края като събере боклука разделно събрание от нас като жители, тя ще печели от този боклук. А не в момента да плаща. Не знам дали разбрахте, но предизборно пуснаха една обществена поръчка, която е за 13 милиона лева за събиране на боклука в следващите 5 години. Без значение кой стане кмет, даже и следващия след него ще трябва да ги плаща. И обществената поръчка приключва другия петък на 27-ми. Ако не се лъжа, и в момента има само един участник, който е заявил желание да участва. Това е сегашната фирма. Направихме план сметка, колко би ни струвало да имаме наша фирма общинска, която да събира боклука. Техниката, която трябва да се закупи е в порядъка на милион и половина. И около 1 милион на година ще имаме разходи за поддръжка и персонал. Тоест, дори за 5 години, по 1,5 милиона да ги сложим с 7,5 милиона. На инвестиции 8,5 милиона. А ние ще платим 13. И това са 13 от нашите джобове, от нашите данъци. Тези порочни практики ще ги спрем през всички положения. Ще продължа с номер 106. Това е Гинка Минчева. Това е един от хората, с който последните 10 години се бориме по какви местни проблеми. В нейно лице Общински съвет ще има гражданският контрол, от който има нужда, за който говорим от толкова време. Изключително активен човек, борбен и така не се предава пред нищо, което не е важното. Възрожденците по принцип са такива, не се предават, което ни прави толкова силно. Човек с гражданска позиция. Точно така.
107 Даниела Галчева. Даниела Галчева е нашия кандидат за кмет на Нови хан. Прекрасен човек, семейна, с две деца. Добре да кажа, че Димчка има две деца, но ще ме смущаваш. Дани е един много така, също много борбен човек, който е и постоянен. От 18 години работи в почтата в Нови хан. И преди да правихме си проучване за хората, които са наши кандидати, и така, който да питах в Нови хан, всеки казва: о, супер, браво, Дани, да, имаме нужда от човек като нея. Истината е, че в Нови хан в центъра се направиха хубави неща, аз не мога да ги отрека. Обаче Нови хан не е център. Нови хан са и кварталите, и другите квартали отстрани, улиците, хората, които живеят там. Нови хан е и Побит камък. Нови хан е и комплекс Централ парк, където в момента почти около 700 семейства живеят. И тук пак предизборно ни пуснаха едно рейсче до там да изводят хората, защото няма и транспорт. Така че пред Дани има много така високо дигната топка за Нови хан, но аз смятам, че тя ще успее, тъй като не знам дали знаете, дали сте прочели, аз писах наскоро, но в Нови хан се разширява и детската градина и училището и ние така понеже обичаме да проверяваме за какво става въпрос. Се установи, че детската градина е спряна в момента на нейното разширение, не знам защо. Работи се много бавно, набляга се на училището и цената на квадратен метър за строеж на разширението е, забележете, над 1300 евро на квадрат без ДДС. Тоест, това е някаква безумна цена, на която може да си купиш готово жилище. Когато на среща в Централ парк в комплекс, да си говорихме с хората и споделихме, те казаха, че си купили там от 500 лева, си купили имоти. И преди да продължа нататък с листата, искам да приветстваме председателя на партията, доктор Костадин Костадинов. Добре дошъл. Добре дошъл си. Искам да ви представя Емилия Христова. Емилия. Това е нашия човек. Това е нашия човек, който е нашия конкурент. Човек, който написа нашата програма в сектор култура. И който е изключително борбен. Нищо, че тя смята, че е възрастна, аз виждам какъв е духа. След нея е Екатерина Цолова. Ети. Също изключителен човек, с доста широк кръгозор на своите виждания, високо образован. С нея разработихме програмата за бездомните животни в нашата община, с кучетата. Така описахме и проекта, който е свързан с изграждане на площадки за разхождане на кучета и за тях да си правят тренировки самите кучета и животните, който иска. Защото в момента се разхождат така на къщи, но е хубаво да има къде да се събират и да си има обособени места, където да си вършат тяхната работа. От номер 111 е госпожа Емилия Шишкова. Това е нашия човек, един от нашите хора в сектор образование. Емилия Шишкова е дългогодишен директор на училището в село Петково. Пенсионирана вече, но пък вкусната баница, която хапнахте баница, вкусната питка, която е отпред, е една премиера бъде. А другата питка е дело на Франческа.
за което ви благодаря. Симчо Георгиев. Бай Симе, къде си? Ето го! Ето го! Нашия радиолюбител. След него е Дядо Венко. Ето го Дядо Венко. Когато говорихме колко хора има от листата от Гара Елин Пелин и от Елин Пелин, започнало състезание. Ама горе-долу държиме. За сега Елин Пелин държиме така положение. Следващия в листата ще станат много повече, аз съм убеден. Между другото, в изборите до момента Гара Елин Пелин и град Елин Пелин така имаме най-широка подкрепа за партия Възраждане. Това е в последните 4, вече 5 избори. След Дядо Венко е Стоянка. Стоянка е една от нашите, така да кажа, върли фенки в Гара Елин Пелин. И тя е един от много будните хора там, които не се предават пред нищо и са доста така, както тя казва, остатци. Просто не си мълчат. А възродените са такива, просто не понасят лицемерието. От номер 115, но на първо място в село Мусачево, като кандидат за кмет, е Стоян Япин. Стоян е дърводелец. Една професия, която, за съжаление, вече в годините доста така липсва. Не само тя, но пък доста уважаван човек в Мусачево. И Мусачево има доста силен екип в негово лице и в лицето на Анелия Василева. Следващия в листата е Сема Бърканинето, ще купоръчни за Веселин Тенов, който е кандидат за кмет на Село Георгиев. И той, не знам, може би не ви споменах, но моя род тръгва от село Григорево и от Елин Пелин, от старите родове. Пък Веселин живее от колко 10 години в Григорево. И ви разказа една много интересна случка. Това само да ви дам, така, да си представите как се управлява. Кметът, който е на селото, отишъл при него, защото видял, че той си направил тротуара. Пили по една бира и кметът му казал: Веселине, дай да пътуваме тук този тротуар. Те ще ми го платят от общината. А пътуване означава, че описва, че го направил кметството и парите си ги прибират. Сега не ги разбирам тези работи. Аз да, вариант. Не искам да казвам нищо лошо. Сега човека тяло така е на практиката. Венци не го виждам тук. Венци каза, че днес има някакъв спешен проблем. Венци Стоичков, който е с краниста с многото кранове тук и спасява положението, но се обади, че е на авария и каза, че се успеше той. Да. И на последно място нашия приятел Петю Сенков. Един от най-бървите лескари като мен в нашата община, не само казвам, но от най-големите запалянковци на нашия Бурдешки. Това е накратко за нашата листа и преди да дам думата на председателя на партията, да ви кажа защо имаме кметове само в няколко населени, селски кметове само в няколко населени места. Причината е, че до сегашната управляваща клика, не само в нашата община и държавата, превърнаха думата политика и политик в мръсна дума. И който и да питаш, всеки казва, политиката е страшно мръсотия. Тя е такава, защото се правят отпасници. Нашата задача като организация, не само на местно ниво и национално, е точно това. Да обърнем тези процеси. Да покажем, че да си политик е достойно звание. Не мога да кажа професия, защото то си е звание. Че да си общински съветник или кмет е нещо хубаво и хората трябва да се стремят да могат да защитават своите съграждани, приятели, съседи и така нататък. А не да се превръщат в мръсна дума и да стават обект на подигравки в интернет, нали? Сега върви там една приказка, нали? Имам само двама приятели, които не са се кандидатирали да се леко подигравателно. Много е тъжно това. И е тъжно, защото в последните години, не само тук, навсякъде така,
Общинския съвет е една затворена групичка, която работи един път в месеца, има едно заседание. Два пъти се събират на комисия и винаги след заседание на Общинския съвет отиват в някой ресторант, че сядат и си говорят. Иначе са си противници, обаче в ресторанта сядат на една маса и си говорят. В годините, тук последните години, колкото пъти ние да отидем да си изкажем в Общинския съвет, там има една камера, която предава на живо. Винаги интернета спира, тока е спрял, микрофоните не работят. В общи линии нищо. И никой не може да чуе какво казваме. 2 години подред входираме предложения за промяна за докладите, които са за данъците. Знаете, последните 2 години се дигнаха двойно данъците на всички. За извозването на буклука входирахме, завода за преработка на пластмаса, 4 вече с Гинка се борим вече 5 години и с Майя Томова активно по този въпрос. Знаете, този завод се построи без оценка за въздействие на околната среда, с разрешение за строеж на склад за строителни материали. Изникна завод за пластмаса. И това е благодарение следствие на управляващите до момента, защото те го позволиха. Това вие го казвате. Това е накратко за нашия екип тук и така скоро написах в социалните мрежи нещо, което така ми дойде отвън, искам да го кажа за хората. И не само за хората от един пример Възраждане. Ние сме брати и сестри, които се събраха по знамената на Възраждане. Един за всички, всички за един. Нашите не оставяме, а на предателите не прощаваме. Първо искам да се извиня за това, че закъснях, защото графика ми наистина е много натварен. Дойдох от Банкя и явно не прецених достатъчно добре трафика, защото не се тръгнах на време, както се вижда, не съм преценил достатъчно добре. Не се чува! Еми не знам защо не се чува. Я да видим другим. Този би сега е лош. Да, аз по-близко. Така ли? Още по-близко. Така чува ли се? Да. По-добре. Я да видим. Малко трудно се разбира. А тук? Айде, тормозва с хората пред селата да ни приятели. Понеже няма много време, защото графикът беше следния. Снощи се прибрах в 1 часа от Сопот, днес сутринта до обяд бях в София, после отидох на пазара в Банкя, там имахме среща с нашия кандидат за кмет и с кандидата ни за районен кмет, след това отидох насам, тръгнах в 6 часа трябва да съм в Монтана, в 8 часа трябва да съм в Бойчиновци. И след това по някое време, не знам кога точно, трябва да съм във Варна, защото утре в 10 часа имам програма, която почва във Варна, която продължава до края на деня, в понеделник в Добрич и така нататък и така нататък. Та няма много време, искам само едно да ви кажа. Извървяхме много дълъг път от момента, в който направихме първата отворена среща в Филипини, на учредяването, което кога беше всъщност? Миналата година се. Преди 2 години, да. Началото на миналата година, нещо такова. Или? 21 март? 22 март, да. Значи почти преди 2 години. Винаги началото е трудно, обаче по сметка на това, когато си последователен и принципен, винаги резултатите идват. При нас това мога да го кажа в национален мащаб, че вържи с пълна сила и се радвам, че и в Елимпелин е така, защото първият път, когато дойдохме тук, в залата имаше не повече от 20-30 човека. После за учредяването бяха още по-малко, тъй като в крайна сметка структурата се прави само единствено от убедени хора, които идват да влязат и идват влизайки в организацията с идеята да дават, а не да вземат. Но сега се радвам, когато виждам, че залата е доста пълна и съответно радвам се за това, че е кандидат за кмет, който има всички шансове да отиде на балотаж. Поне това показват нашите изследвания и това, което сме преценили като някаква доста първична социология, защото нямахме възможност да поръчаме за всички 265 общини, но на базата на това, с което разполагаме като информация от изборите април месец, която е публична, всеки един от вас може да види. Плюс, естествено, правили сме едни експресни проучвания по телефоните. Смятам, че шансът е огромен и той зависи само единствено от нас и от всеки един от вас. Затова тези срещи са толкова важни, защото в крайна сметка хората трябва да се вземат решението сами, а пък ние стигаме до извода, гледайки проучванията, че има може би от порядъка на едно между 20 и 30% от избирателите, които са решили, че ще отидат да гласуват, а не са решили все още за кого да гласуват. Което наистина е много интересно. Аз самия съм се сблъскал с този феномен, отивайки да гласувам.
Има хора, които стоят и гледат с огромен интерес листите, нали? Те са разлепени там всяка една от кандидатските листи с имената и винаги питам, и винаги има поне един човек, който ми казва да гледам, да видя дали някой познат, дали да не го подкрепя. И аз питам, добре, вие сега ли вземате решение? Ами да. Когато има хора, които в изборния ден решават, това означава, че има страшно много липса на информация. Все още хората не са наясно с това кой какъв е, за какво се бори. Има хора страшно много, които все още не знаят нищо за Възраждане или пък знаят само единствено пропагандата, това, което им е казвано. Аз самия се сблъсквам с такива хора постоянно. Вчера бях на центъра на София, на площад Славейков, говорим с хората и в един момент идва една възрастна жена при мен и ми казва: аз ще ви подкрепя на тези избори. Аз викам, благодаря за подкрепата. Обаче искам да съм честна с вас, преди много ви мразих. Викам, как така сте ме мразил, пък сега ще гласувате за мен. Не така много ви мразих. Викам, сега защо не ме мразих? Защото почнах да ви слушам какво говорите. Преди защо сте ме мразил? Защото слушах какво другите говорят за вас. Разбирате ли разликата? Това е нещо, което всъщност вчера, буквално в рамките точно на 30 секунди ми показа двете основни неща, които ние трябва да вършим. От една страна да оборваме клеветите за нас, от друга страна да казваме какво смятаме ние да направим. Даже в хода на всяка една предизборна кампания аз непрекъснато казвам на хората, с които работя и на нашите кандидати за кметове и за общински съветници, че трябва да се говори преди всичко за това, което ние можем да направим и което искаме да направим. Защото да можеш и да искаш са две различни неща. А ние можем да искаме едновременно. Много е лесно да отидеш да кажеш кое не е направено, да направиш една, примерно, негативна кампания срещу съответния кандидат за кмет, друг или сегашния кмет, така нататък. Това всеки ще го направи, най-вече ще го направят хората, ходите по улицата. Но предложенията, волята и желанието и мъжеството за осъществяването на тези идеи вече са нещо съвсем различно. Аз се радвам, че разполагаме с кандидат, който е показал през годините и дори още преди да влезе в Възраждане, че е човек, който има физичък от всички тези качества. Има и воля, има и мъжество, има и фантазия, или както в момента вече е модерно да се казва визия. Аз лично предпочитам да го наричам въображение. Въображение за това как трябва да изглежда неговия роден град, как трябва да изглежда и държавата след определено време. Защото ако не знаеш какво искаш да направиш, няма смисъл въобще да тръгваш в тази много сериозна битка. Ангел знае и точно поради тази причина и аз сега съм тук. Защото сещате се, че при 265 общини е изключително трудно да успееш да обиколиш навсякъде, въпреки огромното ми желание. Възраждане участва в 247 от общо 265 общини. Имайки предвид, че 28 от тях са областни центрове, имайки предвид, че е столицата, която за добро или за лошо е концентрира близо 1/3 от населението на страната. Но Елин Пелин е важен, защото имаме кандидат, който има всички шансове да спечели и човек, който има своя собствена биография доста преди влизането в Възраждане, то обществена такава, което не е много често срещано, тъй като при нас в нашата организация хората идват буквално с чисто политическо минало, така да го кажем. Много малка част от тях са такива като мен, които имат политически опит от преди години, или пък хора, които имат една или друга обществена кауза през годините назад във времето, които са защитавали. Огромната част от възрождените са хора, които са разочаровани през годините от не една, не две, не 10, а много повече лъжи по отношение както на тях самите, така и по отношение на държавата като цяло. И хора, на които им е писано, вече искат да вземат съдбата си в собствените си ръце. Аз затова казвам, че основната наша битка по време на кампанията е битка срещу апатията и срещу нихилизма, срещу отчаянието, срещу неверието, срещу обезнадеждението, срещу мисълта, че от мен нищо не зависи, че аз нищо не мога да направя, че нищо не мога да променя. Не случайно един от основните ни лозунги, едно от основните ни послания към хората беше и продължава да бъде: повярвай в себе си, повярвай в България. Защото един човек, като не вярва, нищо не може да направи. И на нас това е основният опонент – апатията. И глупостта, разбира се, те вървят ръка за ръка. Ето защо на тези избори е много важно да изкараме хора, които са дейни, активни, които знаят какво могат да направят и как да го направят. Ангел, още веднъж повтарям, един от тези хора, затова сега съм тук, за да го поздравя, да го подкрепя, да кажа, че за мен е чест, че той е част от нашата организация. Доказва се вече повече от, всъщност близо 2 години в редовете на нашата структура и един от хората, с които ние ще управляваме страната. Надявам се от 29 октомври, след като вие го пратите на Балташ и после на 5 ноември, да управляваме Елин Пелин. Това зависи само единствено от вас. Така че призовавам ви, макар че вече сте тук, то е ясно кого сте избрали, но призовавам ви не просто да изберете Ангел, не просто да изберете Възраждане с номер 42 в неделя. Призовавам ви, като свършим тази среща, да направите така, че да призовете и да ангажирате максимален брой хора. Още и още. Защото наистина всичко ще се решава в последните няколко дни.
Имайте предвид, че ние правихме едно проучване за София, което ще излезе утре, вие ще го видите. Според нашите данни, с които ние разполагаме, Диан Николов отива на Балташ. Но разликата между него, между първия, който при нас между другото изненадващо за Хикимян, между третия Терзиев и четвъртата Ваня Григорова, общо тези 4 човека са на 4% разстояние един до друг. Което показва, че всичко може да се размести буквално в последните няколко дни. При нас хубавото е, че ние правихме проучването 2 седмици и то показва растеж на Възраждане точно през този период. Тоест, ние в момент започваме да вдигаме с отпорядъка между 0,5 и 0,7% на ден. Което показва простичкото нещо, че когато излъжнаме, говориш с хората, дадеш им материал, стиснеш им ръката, кажеш им какво искаш да направиш. И те видят и те преценят, защото хората не са идиоти, те много бързо могат да видят кой е истински, кой не е, кой лицемер, кой е откровен и честен човек. Това нещо много бързо се откроява като резултат, който няма как да не бъде получен. Също нещо важи за Елин. При нас затова се радвам, че видях отвън шатрите и се радвам, че в залата има толкова много хора, но колкото и да са, вие трябва да направите всичко необходимо в следващите, като махнем днешния ден и като махнем изборния ден, на практика остават 7 дена. За 7 дена трябва да направите всичко необходимо, за да убедите максимален брой хора. Първо да отидат да гласуват, защото има много такива, които не искат, което е най-голямата глупост на света. И второто нещо е да ги убедите да гласуват за Възраждане. Защото истината е една и с това ще свърши. Или Възраждане ще управлява, или България ще бъде добита от националните предатели. Аз съм направил своя избор. Нека да го направим всички ние. Да живее България! Този истина. Искам да продължиш нещо друго. Първо да благодаря на Костадин. За мен истината е, че аз също бях в един момент стигнал до апатията да не се занимавам с обществена дейност. И 2021 година Костадин и Възраждане ме спечелиха с един учебник, който тук може има малко бройки останали и сме ги запазили за днес, който от вас няма, може да си вземе. Това е учебника, който Костадин Костадинов написа за историята на България. Той е като връщат между първи и четвърти клас. Изключително интересно. С това ме спечели. Иначе аз бях решил, че няма смисъл. Защото каквото и да правиш, пак се сблъскаш с стената. И там видях една пролука, отидах при него и му казах, искам да помагам. Нищо не искам друго, ще работя в Елимпели. И това е. И помагам на организацията в Народното събрание с каквото мога по моята специалност информационната сигурност. Това, с което искам да продължа, обаче, което смятам, че е важно за нашата община, е как ще управляваме тази община. Приказките до тук са хубави, представихме хората. Обаче какво ще правим в следващите 4 години? И какъв е нашия план, защото той не трябва да бъде само за 4 години. Ние трябва да имаме един план, който е една стратегия, която да е в следващите 10-15 години, тя трябва да е приета от хората. Моля да е следващата. Общинската политика. Пълна прозрачност на всички обществени поръчки и дейности в общината. До момента няма никаква. Под нулата е прозрачността какво се случва. Ще ви дам за пример, понеже тук видях Анелия, която е кандидат на село Габра. И за наше съжаление тя е от друга партия, но просто късно се запознахме. В село Габра има един язовир, Тараторското, така наречено. Знаете ли за колко пари е даден този язовир на месец? Колко един язовир може би струва на месец под наем? Допреди 4 години сумата беше 1800 лева на месец. След като на собственика, който го държеше жена му, стана общински съветник, найема падна на 400. Не само, а доколкото знаем, има така една крупна сума от 30 000 лева, която не са изплатили за задължение. Ето, това не е, че не е прозрачност, това си измама. Аз споменах от тебе за обществената поръчка за 13 милиона за извозване на боклук. В последния момент, точно преди изборите, даваме за следващите 5 години на някаква фирма 13 милиона. Така не се прави. Ние проблемът е, че след това влизаме в едни съдилища, в едни разправи и изключително трудно да се оправи. Затова трябва да има прозрачност. Затова хора като Гинка Минчева, като Майя Томова и други така обществени личности, които са в нашата община, ще бъдат и нашия граждански контрол.
защото те са го показали в годините. Споменах от тебе, че всички ще знаете кои са общинските съветници и кметове на Възраждане. Ще го знаете, защото те всеки месец ще дават отчетност за своята дейност. На коя комисия са ходили, какви решения са гласували, къде им предстоят срещи. Всяка седмица общинските съветници и кметове ще имат срещи по селата с хората. И тук, в нашия офис се намира от другата страна на площада. Там също. За да могат хората да дойдат да кажат какви са проблемите и ние да ги пренесем в училището. В общината площада. Защото се мисля за училището. Не знам дали знаете, но понеже ме избраха за председател на обществения съвет в най-голямото училище, миналата година зимата децата на третия етаж седяха безпарно. И като председател на обществения съвет се възмутих. Отивам при директорката, отивам при там всички ръководни длъжности и те казват, че общината не им съдейства. Взимаме решение, пишеме писмо до Общински съвет, аз отивам и си изказвам на Общински съвет за това, че децата в училището нямат парно. Разбира се, настана смут, микрофона пак не работеше. Изпокараха се и след 3 дена парното проработи. Чудо. Тоест, това, което искам да ви кажа, че когато имаш желание, нещата се случват. Но просто трябва да знаем за проблемите. Нали, аз като родител на трите ми деца са учили в това училище, сега учат двете, че голямата вече е в София, но съм запознат с проблемите, иначе ако не съм в обществения съвет, как ще отида да се изкажа в общински съвет? Не става. Когато доказах за гражданския контрол, оттам си говорим с хората за създаване на обществен съвет към нашата група, който да може да помага за всички обществени дела, които се случват. Защото по нашите сметки и нашето проучване, между 6 до 8 общински съветника ще успеем да имаме в този общински съвет сега. Дай Боже, в следващото имаме повече. Няма голямо разпокъсване и виждате, че каква е кампанията на някои от конкурентите. Тя е безумна, с много пари, а ние го правим с доброволен принцип. Всеки един, който е тук в листата, председатели и всички останали знаят много добре как всичко правим на наши сили. И го правим, защото вярваме в това. Единствените, които инициираха референдум в последните 5 години на нашата територия са тук. Вилка Минчева и аз бяхме един от хората, които инициирахме местен референдум относно завода за преработка на пластмаса, за изграждането на водния цикъл, както и за инфраструктурните ни проблеми. Не ни достигнаха около 100 и няколко подписа тогава, за да отиде на обсъждане в Общински съвет. Но пък сега ще можем да имаме референдум, защото ще бъдем там. Дай следващото. Образованието е любима точка. Добре, много благодаря. Отново благодаря на господин. Но ще продължа с образованието. Ще продължа с образованието, защото образованието за нас е най-важната, може би един от основните стълбове на обществото. Най-големият ни проблем, който аз видях, че съществува, е липсата на учители. Затова създадахме програмата Учители за бъдещето, която целта е да привлече други преподаватели от цяла България. Не знам дали знаете, тази година, за да могат да има преподаватели в училищата, директорките се обърнаха към пенсионираните вече преподаватели, защото нямаме хора. И най-тъжното е, че млади хора, преподаватели, които живеят в един при нас ги познавам, отидаха да работят в София. Затова смятам, че тази част е много важна и благодарение на Емилия Шишкова. Гинка също е преподавател. Емилия Христова, Славчева.
Антон Недялков и другите хора, които са вътре в тази материя, ще работим много активно да привлечем преподаватели от цялата страна тук. Идеята е много широка, затова я скъсявам. Летните лагери, които сме записали. Вие знаете ли, че миналата година, когато децата завършиха училище и казаха, че ще ходят на летен лагер, който беше подсигурен съвместно с Министерството, училищата и общините. И изведнъж, както децата се бяха настроили, че ще ходят на море, макар и да беше за 4 дни, беше чудесна инициатива и изведнъж хоп, 4 дена някъде преди да тръгнат на летния лагер и казаха, че не са стигнали парите и не може. Няма как да отидат. И това не беше само един клас, а много. Организиране на месечни работни срещи с директори на училища, детски градини, полиция, пожарна, болница и кметове. Вие знаете ли, че в момента директорите на училищата са в ужасна конкуренция помежду си. Те се състезават. А ние трябва да имаме една общност. И как ще изградим тази общност? Това е нашата идея в тази посока. Всеки месец при кмета се събират на среща всички директори на училища, детски градини, шефа на пожарната, на полицията и кметовете на населени места. И се обсъждат все проблеми и инициативи, за да се работи активно всички да правят едно и също. А не едните да дърпат по-напред, другите по-назад, като има нужда и да си помагат. Създаване на пакет от стимули за стажуване на млади хора със средно и висше образование. Тази идея, тя не е нова, тя се практикува, тази практика има в много общини. Тук обаче местното ръководство достигна до тази мисъл преди няколко месеца, което за мен беше много радостно, че все пак някой мисли в тази посока. Но това е нещо, което на което ще наблегнем. Да могат младите хора, които завършват гимназията, не само да ги подкрепим, не само да стигнат до образователните висши учебни училища и да имат нашата подкрепа, а и след това да могат да бъдат приети и да работят в компании, които са тук в Елин Пелин. Защото в момента Елин Пелин се разраства икономически, обаче някакси хората от него отиват да работят по София, защото там заплащането е по-високо. Следващото. Здравеопазването. Искам да видите как сме ги поделили. Образование, здравеопазване, общински политики са ни на първите места. Знам, че най-големият проблем в нашата община е водата и инфраструктурата, обаче без здравеопазване и образование няма да ни трябват нито вода, нито пътища. Създаване на нов модел на лечебната дейност в общината. Това е нещо, което го заимствахме от госпожа Румяна Пейчева, която е тук сред нас. Тя е проектът, който се даде заедно с нейната дъщеря Иванела. Това са двете дами, които създадаха лечебните центрове в Априлово и сега отвориха филиал в Горна Ваня. Елин Пелин, въпреки че има болница, няма адекватна нито бърза спешна помощ, нито адекватна медицинска помощ вечерно време. Да, имаме практикуващи лекари, не са малко, но примерно ако имате нужда от спешен кабинет вечерта, ви няма къде да отидете. Трябва да тичаме в София. Ако паднете и се порежете, както моята съпруга, ето е там, да, имаше инцидент, отидахме в спешния кабинет и нямаха тетанус да изложат. И казаха, че не предлагали тетанус, питахме да си платим и казаха, не, ние просто нямаме да си платите. Тази инжекция струва 70 стотинки с спринцовката и иглата в аптеката. Когато ги попитах от другия ден в спешния център, има ли как да направим обществена акция, да съберем пари, да ви купим материали, спринцовки, игли, ваксини, каквото имате нужда и така нататък, те казаха, не, трябва да говорите с София. За какво ни е това, като трябва да говорим в София, когато ние тук имаме проблем, тук няма кой да ни отговори.
общинска болница, която почти не работи. А спешният център е към София. Няма нищо общо с общината. Един от най-големите проблеми в нашето общество, то може би не само за България и за съседните ни държави, са зъбите. Каквото и си говорим, наистина в нашата територия много от хората имаме проблеми с зъбите. Аз също спадам в това число във времето. И за да намалим тези рискове, е хубаво да има превенция. Превенцията трябва да започне от училищата и от детските градини. Затова едно от нещата, които предвиждаме, е на всеки 6 месеца под егидата на общината, тя да го заплати като разход, да идват зъболекари да правят профилактични прегледи на нашите деца. За да могат поетапно да се знае кой какъв проблем има и съответно да отива на зъболекари. Организирането на безплатните профилактични прегледи ще даде съвсем друг модел на този проблем. Ще го обърне. Процесите ще бъдат обърнати. Също трябва да бъде не само и за младите, разбира се и за възрастните, но това е вече следващата тема, която е доста по-сложна. Създаването на медицинския патронаж. Няма такъв. В момента кметовете по села, по малките села, ходят и купуват лекарства на бабите, на дядовците, които не могат да отидат до аптеката. Какво пречи на една община като нашата, която бюджет и тази година е, забележете, 53 милиона, да отдели ресурс, трябва един автомобил, един човек или двама най-много, които да знаят къде има хора с проблеми и да отидат да им помогнат. Има комуникация. Тези хора са нашите баби и дядовци и не само нашите родители. Затова медицинският патронаж за нас ще бъде едно от иновативните работи, защото сега няма. Има социален, няма медицински. И най-големият проблем, при наличието на, вече станаха може би 10 аптеки в нашата община, денонощна аптека няма. Говорил съм с собствениците, казват, че те нямат икономически интерес да отворят денонощно гише. И е така. Сложиха едни автомати, вендинг автомати да си купуваме лекарства от тях, което е добра практика, но там може да си купиш, не можеш да си купиш лекарства. Може да си купиш само такива помагащи работи, но не можеш лекарства там, не можеш да си купиш от този закон. Това, което ще направим, е да съберем всички тези собственици на аптеки и заедно с общината да измислим метод, под който да има денонощно гише. Защото вече един пари се разраства. Не знам дали осъзнавате, но тук има една приказка. Аз много я харесвам. Прикаре. Защото така много местните обичат да го казват към новодошлите. Но след 4 години така наречените прикари ще бъдат почти наравно с местните, а след 8 години местните ще бъдат малцинство. Тъй като само за последните 4 години в един парик са построени над 300 нови жилища. Мусачево предстои да се разраства, в Нови хан се строят нови комплекси, т.е. разширяването на един парик ще донесе още хора, които ще дойдат да живеят тук, млади семейства с деца и освен училищата ще имаме нужда и от поне една аптека в общината, която да е денонощна. Поне една. Подобряването на здравните услуги с другите общини около нас ще се случи с хора като Румяна. Хора, които знаят как се правят лечебни заведения. Защото в Мусачево, примерно, имаме лечебница с 5 стаи и там доктор не стъпва. В Григорево е имало един доктор, ама вече го няма, защото не му се ходи там. Затова Анелия, къде отиде, не знам. Другата Анелия, да си се ангажирала заедно с Стоян да подсигурят веднъж месечно профилактични прегледи всеки месец да са различни. Дали ще бъдат зъболекарични, сърдечни или други, вече е въпрос на организация. В момента това в Горна Малина се случва. Ето го двете дами го организират и организират профилактични прегледи във всички села.
Създали са дори в момента медицински такъв мобилен пункт, който те първо ще почва да работи. Още не е заработено. Това е следващото. Ето тук е темата за Емилия Христова. Култура. Да се възстанови самобитността на шопския празник и да се завърнат добрите идеи, заложени в него, е едно от нещата, на които ще наблегна. Подкрепата за читалищата ще е другото. Създаване на исторически музей, третото. Създаване на изложбен център, постоянен, ще е четвъртото. И така една от нашите амбиции е да превърнем нашия градски парк тук в парк на славата. Нашата идея е там по алеите да има различни бюстове, статуи на различни възрожденци, на хора, прославили града ни и общината ни. Когато отидеш пред бюста на човека, да има интерактивна карта, през която с телефона да сканираш и да ти разкаже, да си пусне аудиофайл, който да ти разкаже подробно за човека какво е направил. Защото с нещо ние трябва да привлечем туристите. Защото в момента няма причина някой от София да дойде преди. Освен на шопския празник евентуално, но това е единственото културно мероприятие и отделно кукелите, които се събират. Но като цяло това няма нищо, което да за туризъм, нещо, което да ги привлече. Един парк на славата ще бъде място, където училищата от София и областта ще идват, за да се разходят, да се запознаят, да се снимат. Ще има екскурзии, това ще помогне и местния бизнес, всички тези заведения, където позатвориха и малки магазинчета, ще продължават да работят и да цъфтат. Модернизирането на градската библиотека. За съжаление, архива на библиотеката тънеше дълго време в муха и вода, което беше голям проблем. Към момента истината е, че там се смени управителя на библиотеката и не знам докъде стигнах, но пък в малките населени места Мусачево библиотеката работи добре. Така че целта ни е да модернизираме, дигитализираме, защото децата ни в момента, колкото и на мен да не ни харесва, бъдещето е това, че са пренесли в устройствата. И този процес трудно можем да го спрем, колкото да искаме. Затова трябва да го направим по-удобно за тях, за да могат да четат, да им е интересно и да слушат. А иначе като им интересно, те просто не го правят. Връщаме на кинопрожекции за малки и големи изчитателици. Миналата година, цяла година, водихме нашите деца на спортни танци в квартала Дружба. И всяка събота в читалището в квартала Дружба се организират кинопрожекции за деца. Нямаше свободни места там, читалището е 3 пъти по-голямо от тук. Нямаше свободни места. Тук в последните години читалището има дейност с нашото тук, но такова нещо се организира 1-2 пъти годишно. Нищо не пречи всяка седмица децата да имат едно средище, където да идват, да гледат филм, да се забавляват и да се създават общности и нови приятелства. Другото, което сме заложили, създаване на лятно кино в парковете, като пътуващо кино през лятото по малките населени места, защото пък там има не само малки деца, но и по-големи. Спорт. Любима тема. Спорт в Елин Пелин има само индивидуален. Нищо друго. Ако ми кажете на какъв групов спорт може да запишете вашето дете отборен спорт, освен футбол, съм благодарен. Но няма. Поради една или друга причина просто няма. Отборни спорт. Няма волейбол, няма баскетбол, няма хандбал. Нищо няма. Когато отидах, преди няколко дни имахме среща с треньор по хандбал. За да дойде да тренира тук, той трябва да се регистрира клуба в общината, трябва да тръгне да събира деца. Сложна история. Входихме на среща в Министерството, да разберем от там какво могат да помогнат. Въобще един Министерството казва, че това си общинска политика, има си закон за спорта и не може. Обаче там попаднахме на един бивш министър, който в момента е уредник на баскетболната федерация и проведахме много дълъг разговор с него, Иван Ценев. И той даде една много прекрасна идея, с която аз не се бях сетил, но според и където и да споделим, я харесват.
За да могат децата да тренират, да има спорт, общината трябва да им го предостави. Как ще разберем обаче какъв спорт искат тези деца? Ние много измислихме следния начин. Ще направим анкета, която ще дадем на директорите на училищата, детските градини, те на класните, оттам на родителите и децата, в която всяко дете ще попълни какъв спорт иска да тренира. И така ще направим една анкета и ще направим анализ от какво има нужда. Има 300 деца в нашата община, които искат да тренират волейбол. Да, те не са само в един период, те се разпръснат. Това са 300 деца. Примерно казвам. Значи ние трябва да имаме треньор по волейбол. И затова нашата конкретна идея е да създадем такъв отдел в общината, да назначиме треньори на щат в общината и тези тренировки по различните спортове, които децата искат, да бъдат абсолютно безплатни за тях и да бъдат след училище. Защото в момента просто нямаме какво да ги запишеш. А да не говорим, че има много деца, които родителите им наистина не могат да плащат и високите такси, които част от тези такси отиват за наем на спортната зала, на училището и на нещо друго. Идеята ни е да направим спорта достъпен. Една от личните ми каузи, но все бях спиран от ръководни длъжности в общината, е в нашето училище в Васил Левски да се изгради фитнес клетка, се казва, на която децата да тренират такъв стрит фитнес. Това може би е единственото училище в цялата област, от големите училища, където не е изградено такова нещо. Примерно дори в училище в Нови Хан има изградена такава фитнес площадка, но тук в Васил Левски, където учат 800 деца, няма. Не само, че ние като казвам, и направихме и проект. И проекта го входирахме в училището, искахме това да бъде една дарителска сметка, да се отвори, да може всички, които живеят тук, да дарим пари и да се направи. Единственото ми условие беше сметката да бъде на училището. Тоест, ние не искахме да бъдем при нас да идват пари. Даваме проекта от нашия архитект, да направи, даряваме го, стартираме казата, работим за нея, но не искаме пари да идват при нас, а училището да се разплаща. Не успяхме там. Счетоводителката се беше в отпуск. Но ще го направим, така или иначе. Когато преди да стартираме кампанията, се запознахме с Мариан, който е градец, професионален. И той ни даде една много хубава идея, за която, честно си признавам, аз не се бях сетил, въпреки че моята сестра също е гребкиня и е с такъв профил завършен в НСА. Язовир Огняново да се превърне, да се направи база за спортно гребане. Имаме всички предпоставки на място. И там да се направят отбори, които не са по гребане. Толкова е просто. Имаме всичко. Просто сме уникална община в това отношение. Имаме язовира Огняново, имаме така нареченото Таратърско. Така че това е една за мен много добра идея, която е много лесно може да се реализира. Тя не изисква нищо като финанси, като много работа. Просто трябва да има активност, да намерим хора като Мариан, които искат да се занимават с децата и да се направи една база. Не знам дали сте ходили да Огняново в последно време, но то се е превърнало като малко селце. Трудно може да отидеш там да ловиш риба, без да си сложил къщичката. Дори някои така видни личности в нашата община си построиха цели селища там, си населиха по един и друг начин. Даже скоро видях, че има и плуващ ресторант. Тъй като и нашата територия е много интересна, има изключителни възможности за изграждане на трасета за планински надпревари и поездане. Изграждане на скейт зона тук на стадиона на Васил Левски и на другите по-големи села също е интересно, защото децата обичат да карат кънки, скейтбордове и за съжаление в момента няма такава обособена зона. Това също изисква кой знае какъв ресурс.
изключително малък. Да не говорим, че там може да се намерят такива компании, които спонсорират изграждането на такива съоръжения, а място има колкото искаме. Едно от нещата, които ни бяха подадени нашите приятели от калашниците и от други моторджии в общината, беше идеята за създаване на писта за състезание. Една много стара идея да се направи между Нови хан и Равно поле в тази част. Една писта, където да могат хората, които обичат адреналина, да се състезават с коли и с мотори. Да, това не е малка инвестиция, но пак чрез спонсорства, чрез активност на общината, ще превърнем отново в туристическа точка. Защото цяла София, всички такива маняци ще идват тук. А това ще носи приходи в общината. Няма да чакаме само на данъците, а ще развиваме една дейност, която ще носи и приходи. Имахме срещи с лоджиите и с клубове, които са по спортна стрелба. Те също изказаха своето съжаление, че нямат места, където да ходят да тренират. От място имаме колкото искате. И не на последно място, разбира се, условията за спорт на хора с увреждания в нашата община е нулев. Да не кажа, че е изключително трудно да отидеш на обществена институция, ако си се от затруднено положение. Така че това е едно от нещата, на които ще наблегнем. Имайки спортните зали, примерно, знаете, и Горна Малина има много хубава зала, тук имаме една, втора се изгради. Обаче, примерно, ако искаме да направим състезания, които са национални, и няма къде да ги приемем. Трябва да дойдат, че това 10 отбора и няма къде да ги настаним. Има два хотела работещи, те няма къде да бъдат настанени. Същия проблем и в Горна Малина. Има зала, обаче става само за еднодневни събиране. За туризма си говорихме, липсва такъв. Тук пак по инициатива на по-големите е така да се възстанови дружеството Мургаш, което е занемарено, което е била една идея на бившия кмет, който беше убит Янко Янков. Но тогава след неговата кончина, за съжаление, тази идея е приключила. И най-вече да поставим община Елин Пелин на туристическата карта на България, това, което казах одеве, просто няма за какво някой да дойде тук. Няма никаква забележителност, която да привлече някой, освен празниците, които се организират. И любима тема за всички – ВиК инфраструктура. Да, тази дъвка няма край. Сега, ще започна от там. Първото нещо, което трябва да се направи, не е да се смени водопровода. Не, че не трябва, напротив. Първото нещо е да се измери качеството на водата. Ние правихме анализ на Лесново. Истината е, че притеснително да се измине зъбите с тази вода. Дори е леко опасно. Първо трябва да се направи анализ на всички водоизточници и след това решението, което сме намерили, е поставяне на мобилни пречиствателни станции, за да могат водата, която тече по тръбите, поне да е с нормално качество. Тези станции имат възможност да дават в реално време качеството на водата. Те са с минимални филтри, поставянето им буквално отнема ден-два. С един фундамент представляват един фургон метален, като тези, които са корабните фургони, вътре цялата инсталация. Просто тръбата, двете тръби се вход и изход се включват в този фургон и това е цялата работа. Нищо не пречи на тези 19 населени места, с изключение на Габра, 18, защото Габра пък си има пречиствателна станция, която обаче имала проект за воден цикъл, обаче в проекта не било включено водопровода да минава през пречиствателната станция. Някакъв пълен абсурд. Представете ли си, имате пречиствателна станция, обаче в проекта не е било вписано. Безумие в нашата община. Но тези мобилни станции са наистина много работещи. Ползват се в капацитета на една такава станция, в смисъл до 10 000 човека, домакинства може да захранят.
За нас това е първата точка. Изграждането вече на водния цикъл, цялостен воден цикъл от този канал е една много тежка тема. И тя няма да мине без участието на държавата. И тъй като сегашното управление си признава, че няма подкрепа политическа, наистина те са в политическа изолация, без организации като Възраждане, които са в момента на второ и трето място и първо в управлението на държавата. Възраждане ще бъде втора сила сега и първо може би на следващите избори. Без тази политическа подкрепа отгоре няма да стане. Не говорим за 2, за 5, 10 милиона, които може ние да генерираме, говорим за стотици милиона. И много търпение от хората, защото първо трябва да сменим тръбите и чак след това трябва да асфалтираме, но не става бързо. Че в други общини първо асфалтираха, после изкопаха за новите тръби. Така че там ни чака много сериозна работа. Може би знаете, преди 2 седмици с другите двама кандидати за кметове на независимия Ценев, който там БСП го подкрепят, и от госпожа Марията Христова от ГЕРБ. По наша инициатива седнахме и подписахме едно споразумение, с което се разбрахме, че в следващите 4 години нашите групи работят за нов воден цикъл и за управяне на инфраструктурата. Не бях след, че това било едва ли не коалиция. Не. Това са важни неща, за които ние можем да се делим. В крайна сметка това зависи всички. На всички ни зависи, защото стана ли неделя в Елин Пелин, вода няма. Тоест, за утре да знаете, може би няма има вода. В смисъл стандартно си е, като да е закъпано. Така че тази огромна дейност трябва да мине и през обществени обсъждания. Трябва да има обществен контрол на начина на харчене на средства. Защото в момента няма никакъв контрол. Който да управлява общината, трябва да хората да му с читава на врата, да знае, че не може да върна и че някой го контролира. Защото в момента това не се случва. Затова смятам, че и възрожденците, и другите организации трябва да са изключително активни в следващите 4 години. Такъв проект той трябва да се случи вече, защото нещата са опрели много опрял дълбоко. И лека по лека ще започне да се случи, но без подкрепа от държавата няма как да стане. За да стане, на първо място ще бъде Възраждане, след това може би ГЕРБ и някой друг. И ако нито една от тези организации не управлява или следващите 4 години са безвремени. Загубено, тотално. Мога да ви се подпиша където искате. Така слушах на сегашния кмет вчера едно изказване, че той бил в изолация от партиите, защото не ги харесва. И дадено България е парламентарна държава, има конституции, там е написано, че държавата се управлява чрез политически партии и така нататък. Това е механизма. А без подкрепата на тези организации, Елин Пелин не е толкова голяма община, не може да се справи сама. Тъй като със сигурност ще трябва да се взимат и кредити за това нещо, тези кредити ще останат да ги плащаме дълго време. Всичко това трябва да се сведе до хората, да го знаят. Ако трябва да има местен референдум, който да каже да, хората да кажат да, съгласни сме, да поемем този ангажимент, тази тежест, следващите там 4, 5, 10 години са ни по-високи таксите, примерно за вода, каквото и да било там, но да знаем, че има много водопровод и да има тази прозрачност. Нали, тук мога да отворя и тема, че водното дружество, ВиК, трябва да бъде общинско. Не е общинско и те не карат. Така като общинско, като имате проблем, виновен е кмета. И тези, които са там. Сега в момента пак кмет е виновен, ама не точно. Той се оправдава с другите, те с него и накрая нищо. А и така ще може целево да се вземат заедно пари да се направи водопровода. Обходните маршрути за тежкотоварния трафик. Мусачево, Нови хан са места, които и самия град тук са места, които Столник също горе, са задръстени от прахоляк. Целият тежкотоварен трафик, който минава, е направо убийствен за нас. Тук преди няколко имаше една инициатива
през Митко Стименов си закупихме едни устройства, които да мерят въздуха. Ами, устройствата, които измерват състоянието на въздуха, аз ги следя, така влизам да погледна какви са данните, но ние не можем да паднем от червената точка. Червената точка е високо ниво на фини прахови частици. Дори не слизаме в оранжевото. Така че тежкотоварният трафик трябва да бъде изведен. За моста на гарата няма да говоря, там това съоръжение трябва да бъде променено и трябва да се намери път до държавата това нещо да се случи. Защото наистина този проект пак е голям и той минава през държавно финансиране. А когато кмета на общината няма благоразположението на управляващите, няма да се случи и ремонта на това съоръжение. Така че през нашата кандидатура има огромен шанс в нея наистина да стане най-доброто място за живеене. Транспорт. С Даниела Галчева, която е кандидат за кмет в Нови хан, бяхме на една среща на хората, които искаха да има транспортно Централ парк.